Здравейте хора, днес ще говорим за белите, ще говорим днеска. Не правете много бели и този свят не правите бели много и Господ награда се дава на на земята може да не лееш нещо. Хладно примерно може да не лееш някъде. Хладно еди се кофи. И нещо хора има, да. Вие отивате на църква, обаче пастора казва на вас в Библията, не вярвайте много, рядко вярвайте. Хора, рядко вярвайте на пастора, разбира се. Рядко вярвайте, да. Хора, рядко вярвайте, не много вярвайте, разбира се. Това са, може да лъжа, не се знае, да. Това може да лъжа това нещо, да. От Библията, разбира се. Лъжа може да е това нещо, да. Лъжа нещо може да е. Хора. Наистина. И хора, много лошо семейство имам, хора. Хора, много лошо семейство имам и малко пари трябват на мене, хора. Да, малко пари трябват на мене, хора. Много лошо семейство имам аз. Разбира се, със свикани, разбира се, ама все пак, ако има възможност добър човек да ме спасява, да. Добър човек да е не лош човек, разбира се. Да взема неговата къща, ако иска. И той е, хора. Хора, какво да правим, хора? Политицата са виновни. Пощете, хора. Наистина, пощете, хора. Това е истина, хора. Пощете, хора. Наистина. Няма значение, еди света, пощете. Така награда може да имаш от Господа, да. Ето, още награда може да имаш от Господа, да. И хора, не пъкалявате с опасните работи, разбира се. Само 30 минути разбира се опасните работи и получвате опасните работи, да. И няма кой значение, помагате там. Така. Няма значение кой е. Така. Няма значение кой е. Просто помагате. Аз не ме да оставяте, който искаш прави, да. На земята не знам какво може да намериш, ама може да намериш 50 000 лева. Така. Това беше, хора. До нови срещи. Ако има възможност, пак ще говорим. Айде, чао.